Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители. Вие гледате Беновска пита. Аз съм Илияна Беновска. Бойко Борисов информира за Гърция, че България е малка и за да стане значима и няма как да се противопостави на Европейския съюз да оздрави Гърция. Никой от политиците ли не знаеше този факт? Когато приемаха България в Европейския съюз, в европейското семейство, различни групи по интереси проповядваха, че трябва да се удържи прилива на българската стихия, пълна с буклуци, зарази и мръсоти, към техния европейски прекрасен и подреден свят. Да узъптят този източноевропейски дявол България. За тях ние бяхме тъмни балкански субекти, своеобразен Дарт Вейдър. Разказваха как пристигаме с каруци, конете ръсят изпражнения навсякъде. Дъним чалга, хвърляме вонящи фасове, пикаем по улиците. Улиците, които в Белгия, белгийците с прекрасни униформи мият със сапун. Тъмнооки, тъмнокоси, български здравеняци с криви крака ще се съвокупляват с русите бели скандинавки и това ще доведе до раждане на диви деца. Някои родни преговарящи за присъединяването ни в Европа затвориха ядрената ни централа. Ликвидираха българското селско стопанство, заклеха се, че ще забравим Русия, че ще станем руси, високи и синоки. Преговарящите, които извършиха това, са нисички, черноки и няма да ги нарека национални предатели. Но ще кажа, че слуховете са, че те продадоха и предадоха националното достоинство на България за лични, парични и властови облаги. Ако сте информирани, драги зрители, по този въпрос, ще ми отговорите ли на имейла benovskapita@gmail.com, който би трябвало да виждате сега или след малко, написан на екрана, кои са тези субекти. Ако не сте умни, пак ще гласувате за тях. Изборът е ваш. Премиерът Борисов се информира 43-то Народно събрание, че България е малка, но работи упорито да стане значима в Европа и няма как да се противопостави на позицията на Европейския съюз да оздрави Гърция. Ха, каква драва! Никой от политиците ли не знаеше този факт? 8 години по-късно България е член на Европейския съюз, но с мониторинг по правосъдието и вътрешните работи. Така нареченият реформаторски блок, управляващ с ГЕРБ по целесъобразност, иска правосъдната реформа. Да. Върховенство на закона трябва да е над всички властови, олигархични, икономически, на тайните служби интереси, над интересите на медиите. Окей, на кой и защо е изразителят му? И защо, вместо да се наемат да проведат съдебната реформа в лично качество, призовават премиера Борисов да стане флагман на съдебната реформа? Ако сте избиратели, мъже ще кажете, това е мъжка работа, Борисов става. Ако сте избиратели, жени ще кажете, това е мъжка работа, само Борисов може. Ако сте политици, защо не си признаете, товарим Борисов с черната работа, която ние не свършихме по време на своето управление? Срам ме. Срам ме, че всичко, което ви съобщих, се случва. Срам ме, че партии, малки зайчета, са в политиката заради личните си облаги. Срам ме, че политици и избиратели, медии работят против националните интереси на България. Хайде да видим кой ще е пръв на местните избори и защо. Пишете на benovskapita@gmail.com. Беновска пита. И така, уважаеми зрители, започва Беновска пита. Посрещам първият гост в студиото. Добър ден. Добър ден. Това е Десислава Атанасова. Госпожа Десислава Атанасова от ГЕРБ. Добре дошла. Благодаря ви. Заповядайте, настанявайте се удобно. Госпожо Атанасова, вие много ли се изненадахте, че България ще подкрепи общия европейски план за оздравяване на Гърция? Всъщност не. И мисля, че вашия прочит беше съвсем правилен в встъплението, защото наистина за всички, които някога са чели договора за функционирането на Европейския съюз, са наясно, че една държава от всички може да наложи вето при определени условия. Но когато Европейската комисия има и дава гаранции към една държава, то ние следва да подкрепим усилията на Европейската комисия, на Европа, на канцлера Меркел, за това Гърция да тръгне по един друг път, път на реформите, по който надявам се, понеже България върви
и то усилено по времето на мандатите на ГЕРБ, разликата е очевадна. Нека така да мислим по въпроса за сега, че България върви успешно по европейския път. Макар че има много недоволство, вие знаете, от това, че ние стриктно изпълняваме и макстрийските критерии, и всички изисквания, които са свързани с общото поведение в Европа. Но понякога чели сме ощетената страна, да не започвам газопроводи, европейски средства и други неща, но къде се намира в координатната система ГЕРБ в Третото народно събрание, където сте и вие? И веднага да кажа защо съм ви поканила особено, защото вие сте председател на Временната анкетна комисия за проверка на фактите и обстоятелствата, свързани с действията на държавните органи и институции, които е следвало да упражнят контрол и противодействат на източването на Корпоративна търговска банка в периода 2009-2014. Да, но последък с това си качество в студията. Особено. Това ли се оказва бомбата със закъснител, заложена в втория мандат на правителството ГЕРБ и втория мандат на ГЕРБ с доминанта в Народното събрание? Първо, бомбата избухна към момент, в който ГЕРБ не беше в управлението на държавата. Напротив, други бяха и... Карете ги с имена, стига с тия други, някой, никой. Ами Орешарски управляваше с подкрепата на БСП и на ДПС, разбира се, с златния пръст на Атака. Тогава избухна бомбата КТБ и всъщност втората съдебна инстанция потвърди, че това е станало на 20 юни 2014 година. От тогава банката е в несъстоятелност. Да, фактическата дата на фалита е от съди съда. Точно така. На нас обаче ни се падна задачата в ситуация, в която имаше политическа криза, имаше финансова свързана с Корпоративна търговска банка, да вземаме решения, да търсим виновните, и то не само физическите лица, ами и държавните институции. За съжаление, държавните институции наистина не са свършили огромна част от задълженията си, които имат принципно по закон. А иначе виновните физически лица, мисля, че нееднократно сме ги назовавали. Ако искате да ги повторим отново... Не, аз само ще припомня, че лично аз също доста често задавах по времето на първото управление на ГЕРБ въпроса защо средствата на държавните фирми се намират в Корпоративна търговска банка в такъв голям процент. Имате ли вие, ГЕРБ, маличко така, вина за това, че продължихте традицията от предишното правителство на тройната коалиция, което захлеби Корпоративна търговска банка, вие продължихте... И след това вече по време на правителството Орешарски и ГЕРБ също искахте там да се минимализира броя на депозитите и обема на средствата. В интерес на истината, всички отчети, които са представени пред БНБ, които са разглеждани от управителния съвет на БНБ и които са публични, установяват друго, че депозитите на физическите лица са в най-голям размер, а не тези на държавните предприятия. В момента? Не. Към онзи момент. В момента, който ГЕРБ беше в първия си мандат. Именно, когато управляваше ГЕРБ, и това е установено с доклада. Мисля, че това беше една митологема. Да се насочва вниманието към това, че държавните средства са в една банка, и то с политическа протекция и политически чадър. Да, вярно е, че много от държавните предприятия или фирми с държавно участие са имали средства в КТБ, и дори съвсем наскоро в петъчния парламентарен контрол мисля, че се получиха отговорите от страна на всички министри на въпрос зададен от колега. В всеки от секторите и отговорностите на определени министри, колко средства към онази дата, към 20 юни е имало в КТБ. Но предполагам, че пазарната логика е изисквала, когато се предлагат най-добрите условия, този, който е имал грижата на добър стопанин, в случая изпълнителния директор или борда на дадено предприятие, ако е имало проведена процедура за това да се избират най-добрите условия и преференциални такива, да бъде избрана КТБ. Добре, но това си го повтаряме вече години наред.
извинение. И особено след като започна и мандата на 43-то Народно събрание и в действие влезе вашата временна комисия, на която вие сте председател. Излязохте с доклад по прегледа на книжата, ситуациите, случващите се процеси в Корпоративна търговска банка. Жалкото е, че каквото и да установите вие, процедурата трябва да бъде продължена от съответните органи. Дознателски апарат, прокуратура, съд. Все пак живеем в правова държава. Народното събрание и една негова комисия не са трибунал, който раздава присъди. Да. И слава Богу, защото отговорността тогава на нас, а всички, които сме в тази комисия, между другото сме членове от всички парламентарни групи, щеше да ни бъде доста тежко да носим подобна отговорност. Сега, когато след нас има съдебна инстанция, когато има досъдебно производство, някак си отговорността първо е споделена и второ, ако всички изводи в доклада бъдат потвърдени чрез обвинителен акт и в последствие, надявам се, осъдителни присъди, мисля, че тогава ще се отчете и работата на нашата комисия. Вие сте юрист обаче и по този повод няма да ви спестия въпроса, който всъщност тръгнах да задавам. 60 се наява истинските виновници, защото едни са, ако мога да се изразя, ума, поръчителите, други са ръката на това деяние. Говори се, например, че много политици, много олигарси, различни общества практически са авторите, проектантите на проекта КТБ, а Цветан Василев е просто ръчичката, която е местила парите от трезора на банката в различни пликчета или някакви други места. Аз също се съмнявам, че един единствен човек не може да измисли всичко това. Една идеално функционираща схема, защото това е ясно, че е схема, това е ясно, че не е банка, е било пирамида или поне някаква подобна пирамидална структура. Вероятно, през всичките тези години е имало и политическа протекция, политически чадъри. Не мога да знам. Целта обаче на нас, на членовете на Временната комисия, беше първо да установим дали тази банка е била източвана. И ние по безспорен начин установихме, че е била източвана. И то, вие казахте, от един човек с ръчичката, но все пак той е мажоритарния акционер. Освен това и с доста сериозна власт при вземането на решенията в тази банка, защото и устава на КТБ говори в тази посока. Да. Властта е съсредоточена в него. Цветан Василев нямаше да си движи ръчичката, както възприехме. Нямаше да бъде ръчичка на различни общества, ако той не се усещаше безнаказан. Затова преди малко споменах, че сте юрист. Как ще се стигне до търсене на наказателна отговорност на задколисните сиви кардинали, които практически, всъщност, буква А са му дали толкова правомощия, буква Б са налели толкова и държавни, нека да не изпускаме, но и частни депозити вътре, защото банката се рекламираше като една от най-сигурните банки, така че косвена е вината тук също. Трето, безконтролно вътре никой не е упражнява онзи, не само формален, а същностен контрол по отношение на ликвидността на банката, на провизирането на лошите кредити, на свързаните лица. Визирам и БНБ банка, бившия гуверньор вече Искров, някои от настоящите и бивши, защото Димитър Костов си подаде оставката на ден под управител на Народна банка. Нали знаете, че колективна отговорност трудно се носи? Колективна отговорност почти няма. Винаги важна е отговорността да е персонална и лична. И по отношение на това, кой е позволил да се стигне до там, т.е. към ситуацията и към в която сме сега и си задаваме тези въпроси, институциите, които са позволили това да се случи, вие ги изброихте. Едни от... Не споменах политическите партии, можех да спомена няколко.
Да, а знаете ли, че в устава на КТБ, например, има текст, който позволява спонсорство на политически партии. И аз се радвам, че всички се обединихме в Народното събрание около идеята банковата тайна да падне и тя вече е в силата на закон за изменение на закона за кредитните институции. Всъщност ще видим, кога ефективно ще видим това падане на банковата тайна? Смятате ли, че е възможно да излезе списъкът на физическите лица, на техните роднини, когато те са действали под прикритие, да го кажем, на обемите на сумите, на трансферите в корпоративна търговска банка? Отчасти банковата тайна падна за всички фирми, за кухите фирми, които са ощетили кредитния портфел. Не само. За тези фирми стоят физически лица, техните собственици. И те са осветени към този момент. Но все пак това за определена извадка. Питам за колисните зад собствениците. Защото всъщност има много смешни поставени собственици, вие няма да му оспорите. Това са разни камериерки, шофьори и друг обслужващ персонал. Хора, които нямат нито интелектуалния, нито цензовия капацитет да бъдат управители на такива средства в обеми на десетки милиони. Това е безспорно. Съгласно закона, който приехме, банковата тайна пада от момента, в който той влезе в сила. Той вече влезе в сила и сега е ред синдиците да извадят всички списъци. Имате ли сведения с каква бързина това ще се случи? Надявам се, че в близките няколко месеца ще стане, защото аз споделям до голяма степен и техните притеснения. Това е огромен масив от информация. Първо трябва да бъдат проверени свързаните лица помежду си с политически партии, техните семейства, техните връзки с фирми и така нататък, консултантските договори, всичко, което сме записали в закона. Ще го докараме най-рано след изборите, местните избори, най-рано. Ами аз се надявам синдиците, че работят не само по това банката да възвърне своите активи и да се попълни масата на несъстоятелност, но и по установяване именно на тези връзки, на тези лица, на задкулисието, поръчителите, умовете, както вие сама ги нарекохте. Защо вашия коалиционен партньор Радан Кънев излезе с особено мнение, като член на комисията с дългото име, пак ще я произнеса, Временната анкетна комисия за проверка на фактите и обстоятелствата, свързани с действията на държавните органи и институции, които е следвало да упражняват контрол и противодействат на източването на корпоративна търговска банка 2009-2014. Защо вашия коалиционен партньор излезе с особено мнение и успори вашия доклад? Нека му преразказва мнението, ами да анализирате мотивите. Да, то е в две точки. Едното не е съгласие по отношение на това, че в доклада прокуратурата не се посочва с пръст като виновна. Не мисля, че трябва, защото ние още в самото начало, когато започнахме работа, решихме, че кръга на институциите, които ще поканим и ще изслушаме и ще направим изводи от това какво са свършили и какво не. И тези изводи ще ги формираме в съгласие. Точно тогава и самия господин Кънев беше на мнение, че не следва прокуратурата да бъде изслушвана. Първо, защото има разделение на властите, не следва да влияем на досъдебното производство, което и към този момент, и към този е в действие. Освен това, втората му точка беше по отношение на Комисията за финансов надзор. Да, това му е любима тема, сякаш на него и не само на него, а и на кръга капитал. Тя и прокуратурата му е любима тема на господин Кънев. Да, ще се върна специално на прокуратурата, защото ще поговорим за съдебната реформа. Но бих искала нещо да за финансов надзор, да, тук искам да разбера, защото аз и миналото предание и Стоян Мавродиев бях поканила. И чисто формално и по закон, и по съдържание КФН няма никаква възможност да проконтролира и да предотврати това, което се е случило в КТБ. КФН, наистина, права сте, че по закон, когато касае случая, в който коментираме и сега банка, действа закона за кредитните институции. Единствено и само банковия надзор и БНБ имат правомощия. КФН се намесва тогава, когато едно дружество, каквото и да е, действа като инвестиционен посредник на фондовата борса. Да, такова дружество
господин Кънев в особеното си мнение обръща специално... Да, господин Радан Кънев. Специално... Мишлято е фамилията, да не го объркам. Специално внимание на едно такова дружество, което ние специално пък комисията сме провели достатъчно детайлно. Облигации на фондовата борса. Точно така, но да кажем, че той е имитирало облигации на ирландската фондова борса с разрешение на ирландската фондова борса, а освен това, това дружество е регистрирано в Холандия. Тоест, българската институция, Комисия за финансов надзор, спрямо това дружество, Northern Lights България, няма никакви правомощия. Към онзи момент съвсем не е знаело, дори не е била уведомявана за тази емисия. Това е 2012 година. Сега да се върнем на темата с прокуратурата. Нека само да напомним преди това, че партията на Радан Кънев, Демократи за силна България, също си държеше парите в корпоративна търговска банка. Да, безспорно. Нека да не го забравя на това. Да, парите на ДСБ бяха там. Вече е достатъчно публично известно, че парите на господин Иван Костов също бяха там. Той си ги изтегли, плати си наказателната лихва. Не, жив и здрав, той бил вече пенсионер. Не го коментирам в момента. Занимава се с лабораторна работа. Именно защото парите на ДСБ бяха в КТБ и по този повод господин Радан Кънев в една стенограма дори е записан от работата на нашата комисия, че иска да научи цялата истина, да бъде отсято фалшивото от истинското. И това е работата на нашата комисия. А останалото по отношение на обвинението е работа на прокуратурата. Хайде да отидем до любимата тема на господин Радан Кънев, главният прокурор, тази седмица във връзка с проскърцването на запчатите колелца, които съставят механизма за провеждане на съдебната реформа. Очевидно министър Бойко Борисов се опита да примири Радан Кънев, един от лидерите на реформаторския блок, който е говорител срещу главния прокурор и главния прокурор Сотир Цацаров. Сега разбираме от днешните новини, че Борисов ще направи поредица от среща по този повод и с АБВ, и с ДПС, и с БСП. Но това е вторично. Защо според вас тази малка партия ДСБ, този реформаторски блок, който не може вътре да усмири своите противоречия, непрекъснато поставя на масата своите претенции и атакува главния прокурор? Сигурно, ако поканите господин Кънев, той гостувал ли вие? Ами, позволи си да ми гостува в Радио К2 и мисля, че след разговора, който имахме с него, сигурно сте го чели, ако не сте го слушали, скоро няма да се усмели да дойде. Каня го всяка седмица тук или там. Да то си друга. Трябва смелост да застанеш срещу Беновска и тя да те пита. То си трябва смелост да застанеш. То си трябва смелост да застанеш срещу собствените си избиратели. Или да, собствения или си народ. Едно на ръка, но може би и срещу собствените си тайни. О, да. Това е според мен голямата смелост. Когато преодолееш себе си, можеш да преодолееш всичко. Радан Кънев излезе от главния прокурор. В петък имаха среща в прокуратурата и заяви, че с главния прокурор си били говорили за Достоевски. Аз много съжалих, че не бях на тази пресконференция, защото щях да попитам и разбрали се кой е идиотът в тази съдебна реформа. Отговорихте ли, господин Кънев, на този въпрос? Кой е идиотът? Вие как мислите? Кой е идиотът по Достоевски в съдебната реформа? Ако започнем да коментираме романа на Достоевски... Не, дайте да си дойдем тук на българска територия, да дойдем този, в съдебната палата. Този лирически герой е един различен човек от останалите. Той е праволинеен. Затова е наричан идиот, защото... Той не разбрал от околните, да, живеят в един свой... Да, не разбрал, защото е съвсем различен. Аз вече го използвам разговорно. Добре. Докъде ще я и докараме... И за престъпление и наказание сигурно няма да си говори. Аз ще да питам и за престъпление и наказание, дали са разбрали. Знаете ли, на мен ми е доста странно поведението
не само на реформаторския блок, но и на други партии в коалиционния формат, които непрекъснато поставят условия, удрят с юмруче по масата пред всички нас. Защо правят тези неща? Те кой им позволява? До кога? Ами всъщност ролята на ГЕРБ, на балансьор, наистина е много видима. Но когато си в едно управление, не бива да се държиш като опозиция. Не бива да... Ама ето да ви прочета една новина. Ей сега, след обеда. Радан Кънев сравнява промените в Конституцията с референдума в Гърция и заплашва с дестабилизация. Цитирам. Гласуването на предлаганите промени в Конституцията в преследващите дни ще има характер на референдума за спасителната програма в Гърция. Според него, едно не на предлаганите от правителството промени ще върнат България в първи клас и ще разклатят стабилността, постигната от настоящото правителство. Това, по всяка вероятност, ще да доведе до вътрешно политическа криза. Как ще отговорите вие, ГЕРБ, на тези заплахи? Ние сме поставили на дневния си ред няколко реформи и държим те да се случат. Защото мисля, че именно... Но не на всяка цена, нали така, госпожа Танасова? Ами ако ситуацията се очертава такава, мнозинство, като в Гърция, онзи ден замеряха хората с коктейли Молотов, това е прекалено висока цена, вероятно. Но ГЕРБ стои твърдо зад провеждане на съдебната реформа. Надяваме се, че ще има реформа в образованието, реформа в здравеопазването, реформа в енергетиката, пенсионната реформа, но тя е като че ли получила доста повече подкрепа от всички останали, които изброих. А и тази в енергетиката вече се вижда, че събира подкрепа с оглед на предстоящите и вече гласувани промени в законите. Реформата в здравеопазването другата предстои, да. И конституционната реформа в шеста... Какво стане другата седмица и само на финала? За мен лакмо ще бъде, и аз го зададох това като въпрос в моето встъпление. Ще видим кой ще спечели местните избори. И тогава може би трябва да видим отново кой трябва да командва парада в тази коалиция. Социология има отскоро. Социологията е ясна и без да я чета. Не ви изненадва, нали? Не ми е ясно, но кой да командва парада е въпрос. Който сега има доверието на хората. Каква той... ще бъде вашата инициатива, която ние ще поемем заедно и тя ще бъде важна за обществото? Аз първо да кажа, че ще ви подаря една книга. Ние връбчетата се казва много тя. На Йордан Радичков. Преди да ви я подаря, искам да ви прочета нещо. Какво ще написа? Нещо. Една от най-трудните работи, след като се излюпихме, бе да се научим да се държим с ръце за въздуха. Ако не вярвате, опитайте и вие да се държите с ръце за въздуха и ще видите колко е трудно. Посвещението нали е... Нали това не е мотото на управлението на ГЕРБ? Не. Посвещението е на Илияна, която има криле. Желая простор в журналистиката. Подарявам ви ние връбчетата на Радичков, защото инициативата ми е свързана с музей на Радичков в град Берковица. Много ви благодаря. Заповядайте. По-късно ще оставя една банкова сметка. Тя е от един инициативен комитет от господин Милан Миланов, какво който е съученик да на Йордан Радичков, така? Музей. Държавата вече отреди сграда за този музей и аз апелирам към тръгваме всички... Тръгваме да събираме средства за музей на Йордан Радичков в Берковица, така ли? Точно. Ние така, ще това качим е и банковата сметка. Район. Благодарим, че я донесохте. Това е много добра инициатива. Аз пък си позволявам да ви връча клубната фанелка. Благодаря. На Бановска пита с... Защо? Въпроса защо, на който трябва винаги да търсим отговор. Надявам се да съм ви отговорила. Да, на някои от въпросите. Отговорихте все на всичко. Благодаря ви. Желая ви успех всичко. И на вас успех. Това беше Десислава Танасова. Беновска пита.